Да бях споменал, аз не помня какво съм написал, но помня 1,45 милиона назначения. Така, от моя страна, но много ще ви го обяснявам какво имам на предвид и по този начин ще изградите плана като кандидат служители за CV. Напасал съм числата да се занулят, за да мога ви го обясня по прост начин. Така. Значи аз съм го направил, последно беше 2,8 милиона и половина едно на ум, все пак съм един човек. И последното резервам 1,3,5 до 1,55, 1,66 или 4 милиона 110 хиляди или 5 ноември, ден на човек, който е създал нещо си в интернет, няма значение дали е свързано с финансови средства или не. А пък за да осигуря това нещо, 50 за мен е другите 50, как е, мен това не ме интересува, 3,4 милиарда души на планетата Земя, действаща работна ръка. И защото съм един, нали знаете, се оформи едно нещо, което 5400 качвания са ми ограничени в YouTube на ден или по 7 пъти. Спрямо това, което съм казал, или повече. Или самата система не ограничила покачване и натоварване на системата спрямо. Веднага се апгрейдва системата, като имаше едни периоди, където показаха и обясняваха как разширяват паметта в интернет и изстрелват още памет горе в пространство, горе в космоса или разширяват примерно нещо на наша територия. Не случайно, сега ще ви кажа, изгубях се сега днеска баджа, ще ви го покажа, имам една бройка, ще ви кажа как го правим. Публикувам го, пиша го това нещо, че съм го публикувал, намират го така иначе кое е видео и така нататък. Всички гугали в Америка и оттам се връща като репорт в Google, тук на наша територия, представителството, и оттам към вътрешно министерство и се знае, че това нещо не мога да бъде копнато. Защо не го пиша това? Защото не помня какво е станало, що е станало. Това е преди регистрация, аз така постъпвам. След регистрация, пак по същия начин, но е хубаво да се осведомява и там се води като изгубено изчезнала предмет от международна организация, която моята група W, група Деша Мина, то вътре се е група W, която преди и след регистрация няма бъде как да бъде копнато. Това е което мога да кажа. Аз имам едни копия, това което мога да кажа, по този начин спестявам услуга. Но това е преди регистрация. След това, знаете, то се пише, снимка, така, имейли и така нататък. Аз съм го направил по начин, по който разчитам на Google системата. Даже по снимка, ако по спомен съм го пращал това нещо, ако не, даже два пъти ще го направя това нещо. Това е още второ допълнение. Но никога не използвам нещо го наречено най-голямата глупост в България, че съм използвал военните служби. Това са най-големите простоти и глупости. От тази сектор това е една тънка граница, като аз повтарям много и също, не случайно съм се служил доверието. Но спрямо законно, да знаете, обвинение, не можете да ми разширявате закона, защото като влява законодателство в интернет, всеки започва запреди. Би казал, вие сте хора, които или влизате в крак, защото съм по-малък и съм от 98 до 2003, това ми вестика в главата ми и прочах себе си. Защото това са хора, които някои от тях не са сред живите, дори съм за пример, както и много българи. Така че нека по IT сектора, по моите области, аз показах от демография и от история, по философия, по български език и езиците, търговия, инженерство, застроение, директно, средно висше образование, ви изкарах 280 до 320% разлика. С това, което се занимавам, спрямо на помпване, как съм си разгърнал мозъка с като книга, спрямо на теория и на практика. И по този начин, като разграфи са те, се оформя кандидат служител, документ човек.